Здравейте, фанатици! Отново няма да ме гледате, защото се прибирам от работа. Адски изморен съм, видът ми е ужасен. И като пусна тия чедъри, ще ми стане и лошо. И по-добре да си поразцъкаме. Искам да разпусна с фифата, искам да ви придам настроението. А игра кариера, просто защото в интернет адски много ми засича и се изнервя много. Не съм спал. Снощ съм спал 2 часа. Айде, стига съм се оплаквал и да почваме мачовете. Ще изиграваме 2 мача в този епизод, приятели. Започваме като гости на Уотфорд. Знаете, всеки мач ще ротираме състава. Приятели, това ще бъде състава за срещата, както и системата. Малко по-различна система. Искаме Ромело Лукако да сваля топки и да извежда Алекси Санчес и Мохамед Салах. В центъра така сериозна сигурност ще имаме от Фелайни и Матич. Уотфорд не е отбор за подценяване. Гостуваме на техния стадион. Това е техния театър на мечтите. Нашият, знаете, нямаме загуба до момента. Има някои известни имена в този отбор. Ето ги феновете на Уотфорд. Очакват битката срещу именицият си съперник. Ориджи, познато име, бивш играч на Ливърпул е това. Мохамед Салах с топката. Трябва той да покаже по-добра игра. Марон Фелайни е това! Ето! Пропуск! Искаше ми се да кажа, ето го гола, но щеше да щупи гредата. След това Пол Погба добави над вратата обаче. Уотфорд атакува чрез Деофео. Това е Ориджи. Много опасно центриране тук! Изчистваме топката по някакъв късмет. Атака на Уотфорд, чрез Ориджи минава тя. Тук Деофео, опасност и първи изстрел за домакините. Не бе безопасен той. 300 минута на срещата, отново нямаме много възможности в нападение. В защита се представяме добре, но нападението, както ви казах, куца. Куца ни завършващия удар. Разиграваме топката добре, но това е Мохамед Салах. И Алекси Санчес! Ето го гола, 1-0 в 33-та минута на срещата. Там обаче бяха разконцентрирани играчите на Уотфорд. Допуснаха сериозна грешка и Алекси Санчес зад гърба им успя да премине. Ето го това подаване на Мохамед Салах. Там някой от бранителите на Уотфорд протегна крак. Решителна грешка, която за нас в случая е успех. Алекси Санчес, намиращия се в много добра форма, чилиец бележи. И 1-0 за Манчестър Юнайтед. И първото полувреме завършва при 1-0 за нашите. Като гости на Уотфорд трябва да бъдем доволни. Матча се развива така, както ние искаме. Рядко допускахме играчите на Уотфорд в опасна близост до нашия вратар. Имат един удар към вратата ни и време е за второто полувреме. Отбора на домакините за сега не ни застрашава с нищо, но опасни са те, когато тръгнат на контратака. Деофео е това! Там Ориджи можеше да ни накаже. На няколко сантиметра буквално се размина от главата му това положение. Извършваме някои смени, приятели. Ще пуснем Андре Ерера на мястото на Маруан Фелайни. Поизмори се той. Също така в игра ще видим и Антонио Валенсия, време и той да се включи и другият играч, който смятам да видим. Дали да сменим Салах, дали Лукако, не, ще ги оставим за сега. Алекси Санчес с изстрел, спасяване на вратаря на Уотфорд. Много голяма опасност. Добре, Пол Погба намира Антонио Валенсия. Той е с топката. Пропуск обаче. Може би трябваше тук да бъде потърсена комбинация. Дано да успеем да спечелим срещата. Такива срещи се печелят точно така, точно с такъв резултат. И те могат да ни донесат много, много успехи в случая. В случая ни носят обаче 3 точки, само 1-0, но битката не бе никак лесна. Алекси Санчес е играч на матча.
Ето я статистиката, надиграхме отбора на Уотфорд, но и той имаше своите възможности. Гледаме към следващия матч, а той е матч от Шампионска лига срещу отбора на Young Boys. Ето на това ще разчитаме в тази среща. Това е 11-торката, на пейката остават Лукако, Перера също, Фелайни също. Това ще бъде нашият състав за срещата. Време е, приятели. Време е за така мечтания матч от Шампионска лига. Играем срещу Young Boys. Излизаме все пак с доста експериментарен състав, така би го нарекал аз. Но отбор, който притежава нужната скорост, притежава нужните качества и може да спечели това дерби. Гледайте за какво става въпрос. Ето ги нашите момчета. Интересна прическа има един от играчите на Young Boys. Ето го стартовият състав на отбора на Young Boys. Трябва да призная, нямам някакви познати имена там. Може би Сюлей Мани ми е познат. И все пак, както казах, не бива да ги подценяваме. Ето ги и нашите 11. На вратата Давид Дахеа. В защита ще играят Александро, Костас Манолас, Рафел Варан и Антонио Валенсия. В центъра на терена Матич и Погба. Напред Салах, Санчес, Антони Марсиал и, разбира се, Рашфорд. Ще има ли извеждаш пас там към Алексис? Той е с топката. Трябва да достигне до нея. Финтове на Алексис. Не можа обаче да подаде там на Салах. Мохамед Салах трябва да бъде намерен зад защитата и е намерен, но отново не може да нанесе така решаващ удар, завършващ и да вкара гол. Пол Погба. Финтове на Погба. Удар там! Гредата! Гредата спасява отбора на Young Boys. Пол Погба. Към Салах е топката. Мохамед Салах трябва да стреля вече и го прави. Ето го и първия гол на нашата суперзвезда. 34-та минута, 1-0 за Манчестър Юнайтед. Мохамед Салах, 113 милионния. Ето го и неговият клиничен завършек в случая. Сега ще го видите. Обърнете внимание какъв изстрел с по-неудобния за него десен крак. Но това изобщо не си проличава в случая. Изключителна сила придаде нашият футболист и 1-0 за нашите. Мохамед Салах. Сега ще му се дигне самочувствието най-вероятно и дано да покаже добри игри, заради които беше купен. Сега Рашфорд можеше да направи 2-0. Край на първото полувреме. Изключително агресивни сме и във фаза нападение, и във фаза защита. Бих казал, добра игра на нашите. Ето я нашата суперзвезда. Първият гол за него дойде тук, на тази швейцарска земя, на този прекрасен стадион, с тази прекрасна атмосфера. Опасно навлизане на домакините. Какъв удар там! За първи път от началото на матча и Давид Дахея се намеси. Нямаше работа до момента той. Ето го и този удар. От прекалено далеч беше, но можеше да бъде прехвърлен. Мохамед Салах. Какво подаване там! Какво подаване там! И Алекси Санчес беше затворен ъгъла за него, но все пак опита изстрел. Добри подавания от нашите. Мохамед Салах. Какво подаване тук? И ето го гола. 2-0 за нашите. Вече внесохме и тази сигурност, от която имахме нужда чрез този втори гол. Алексис бележи, но Мохамед Салах с изключителната си подвратливост и скорост. Виждате как просто надбяга играчите на Young Boys и какво прострелно подаване там. Алексис оставаше за него най-лесната задача. Най-накрая избяга от този свой пазач с тази интересна прическа, който внася респект, бих казал. Рашфорд със страхотен фит. Нямаше ли нарушение срещу него? Не е според съдята. Маруан Фелайни е това. Нека опита изстрел над вратата обаче. Заспа там нашата защита. Александро мисля, че заспа. И сега трябва да направим нещо, за да не допуснем гол.
Не можем ли да изчистим тази топка? Не! Антонио Валенсия бе надскочен. Все пак грешката бе колективна. Но Антонио Валенсия може би тук трябваше по-добре да отскочи. И 2 на 1. Надежда за играчите на Young Boys да вземат нещо от тази среща. Победа с 2 на 1 за нашите 3 точки. Започваме с успех в Шампионската лига, но матчът не бе от най-леките. Като цяло няма лесни матчове, приятели. Ето и това, за което мечтаехме. Играч на матча Мохамед Салах реализира и гол. Но в защита допуснали сме доста удари, които са ни отправили играчите на Young Boys. Все пак излезнахме с друга цел. Искахме бързина, искахме скорост, искахме положения. Е, имахме ги. И вкарахме 2 гола. Приятели, това е епизода за вас. Надявам се да се абонирате, да цъкнете камбанката и да очаквате нашия отбор да постигне още повече. Вижте ни къде сме. На четвърта позиция. Изненадващо на трета е Кристал Палас, а на първите две позиции са Челси и Манчестър Сити, което не е толкова изненадващо. Ето и националния отбор. Той е на второ място. Някои от вас проявяват претенции, че играем с националния отбор. Не е било интересно, но как може да кажете, че не е интересно да се играе с националния отбор? Лично за мен това са най-приятните матчове, които коментирам в FIFA-та. И бих продължил, защото ми носи наслада. Надявам се и за вас да е така, приятели. Това е от мен. До нови срещи. Чао! Tell me that you love me, even if it's fake, 'cause I don't fucking care.